Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пичуй. Здравей, Калинке. Аз съм Преслав Тетрит Иванов. Това е Калинка. Това са Fireboy Water Girl. Епизод 10 милиона. Днес идва следващата част от снежинката. Давай, Калинке. Да минем снежинката. Защото тази поредица ще ни отнеме повече... What? Нищо не знам. Цъкна пак нещо. Давай, давай. А, това не го ли правихме един път? Трябва, да. О, чакай малко. А, това е дето го рестартира. Не, майната му на това ниво, майната му на това ниво. Майната му на това ниво, това ще го оставим за накрая. Да, дай ми ръката ми да е под теб, защото... Дай ми ръката ми да е под теб. Да, защото така не става. Дай ми да те дам да те обичам. Дай ми да те дам да те обичам, ле? Дай ми да те любим. Давай сега. Оф, пак трябва да ме освободиш. Какви сте нива, бе? Така, първо цъкаш синята ръчка. След което заледяваш, трябваше да заледиш. Просто цъкаш. Не. Трябва така да таймнеш. Ясно. Да си на бутона и да не си на бутона. Чакай. Цъкаш това и веднага тичаш на бутона, давай. И като мине това, слизаш от бутона. Чакай сега. Слизай. О! Да, дръпни ръчката пак. И лилавото се отваря. Okay. Е, това е механизми. Трябва да ти дам да играеш баланс. Преди много време направих поредица на баланс. Да. Сега насам, не към стената. Obviously. Дох! Трябва... Е, стъпи на жълтото за малко. Не дай го цък... О, това трябва да му направим мостъч. Сега аз... Хвани синьото копче. Хвани синьото копче. Тук не мога ли да се кача? Да... То е оранжево, не е червено, е това. Но трябва да направим мостъче на... О, това ще е толкова трудно. Готова ли си? Да. Бързо ли? Ай, изтървахме го. Дай го пробваме пак. То път за време, значи тръгваш веднага към ръчката, давай. Дай веднага към ръчката и копчето. Не. Така е, в смисъл факъпнах. Давай. Пускаш и ръчката веднага, давай. Така. И тичаш бързо към жълтото. И след това тичаш към синьото. Ма не бе, това е важно да си имаме план. Давай към синьото. Добре, то път вярваме, че те прескочи и това е положението. А, стига бе! Не е се тая! Виждаш ли? Не е се тая, не ми казвай, че е се тая. Давай, бързо. Но не тразиш, престари да викаш! Давай, мацка. Бавиш се. Ако ми кажеш още веднъж, бавиш и си го играеш. Кво ще стане, а? Ще го играя сам. Аз колко е досадно това! Доколкото помна последния път, като си го играх сам, беше доста добра. Опа, без да искам. Давай. Давай, ти можеш. Спри да ми казваш, давай! Ка не се разплачкаш. Добре, наистина нямаш идея. Давай, пускай. Това. Ръчката. Откни! Аз ти помагам. Не ми помагаш. По този начин само ме изнервяш, ако не си забелязал. Абе, да не е това време от месеца и да съм забравил нещо. Ех. Сериозно, като ми викаш постоянно, не помагаш. Просто ме изнервяш. Изнервям ли те? О. Така като гледам това време от месеца, ти винаги си нервна. А, това ще стане ли? Като на магия. Давай, изход. Уоо, това беше добро, това трябва да е. О, найс, заслужаваше си, Калина, виждаш ли, хардворк и хъсъл винаги си заслужават. Няма да ме гледаш с този съблазнителен поглед, защото няма да можем да ти устоим. Знам, че искаш да се усмихнеш, знам, че знаеш, че си съблазнителна, давай. Пусни ми най-съблазнителното. Много е съблазнителна, нали? Напишете в коментарите дали е много съблазнителна. Я да видим сега. О, тоя път имам какво да правя. Некои хъкъпна. Не ме би по лицето само. Yes.
Ко правиш ли? Това е замръзнало очевидно. Опа. Е така, е така. Дай, сега си ги бутаме. What? А ти трябва да ги... Моя грешка, моя грешка. Твърде много ти се доверих, няма да повторя тази грешка повече. Мисля, че тук трябва да се разменим. Чакай сега. Подай ми го просто. Давай, де. Тука! Още, още, още. Още! Да, трябва да се разменим. Прецакахме се. Да, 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 аз съм тука, защото ти не можеш да минеш от тук и трябва да вземи диамантите, виж. Окей, добре. Да, качваме се, давай. О! Рип скинс. Мало успех с това. Окей, добре, добре. Първо трябва да го размърза. What? Това как стана? Чакай. Е така. Би трябвало да се оправи. Оп, да, така. Сега ще обясня как става. Скачаш от единия кашон на другия. Не, чакай малко, не скачаш. Блъснах се в тавания. Да, как да го направиш или ще се правиш? Добре, хайде. В продължение на 15 минути. Не ми скочи клавиатурата. Калина! Не е нужно да ме имитираш, знам, че искаш да си мен. Трябва да ги избуташ така, че да мога да скоча по тях. Да. Ще се блъсна в онова. Пъбътни меня. И качи ми го горе. Качи ми го горе. Качи ми го тука, за да мога да го сложа на зеленото. Трудно. Право го, право го, право го, право го. Да, да, да. Да, трябва да ги сложим на зеленото и оранжевото. И си продължаваме по пътя. Сложно ниво за умни хора. Опа, момент. Тука не мога да се кача. What? Я чакай. Не мога да се кача. Така, сега какво трябва да правим? Куди? Давай, давай, аз ще се оправя. Аз ще се оправя! Бум! Да, пет. Е, това е път на дамите. What? What? Не си взел диаманта от тука? А, не, не си взела това от тука. Е, нищо. Ама иначе мисля, че като тайминг беше добре. Имаме ли за състезание някое? О, не. О, не. О, не. Чакай малко. Трябва това да го сложим тук да падне. Така печелим играта. Давай, избутай го. Сега, къде е бялото? Ясно, добре. А това е тука. Аха. Ясно. Чакай. Нищо не трябва да ми държиш на този етап. Сега това трябва да го сложа така. Да го накарам да падне. Така. What? Това трябва да има друго, което да избутаме. Аха, ето това трябва да се избуташ сега, да. Е, това ми трябва да ми подадеш. Да, разбирам това какво е. Те трябва да ги бутам. Да. Момент. Те, мога ли да ги бутам и двете? Ама то ще падне тука. Чакай. Това е... Това е мазало. О, фак ми. Нямам идея. Това е много гадно. Не, чакай. Къде ли ще бъде? Нямам идея. Измисли го. Не. О, кустърфък. Мисля, че това е непокотимо вече. Това е ултимативния асансьор. Добре, айде да го измислим. Вярвам, че можем. Не искаш ли? Айде. Добре, аре. Е това.
Тук са сложните нива. Момент, тук е въпрос на тайминг. Сега, какво трябва да направим накрая? Зеленото. Значи трябва да падне на зеленото. За да падне на зеленото, ти трябва да избуташ това тук. Чакай малко, мърди си тя. Така. Но не можеш. Я да бутнем. Ако избутам това, то отива при... Я чакай сега. Първо при бялото. Дай да видя. Това отива при бялото, нали? Което прави края на нивото невъзможен май. Сега, е това трябва да го избутаме за оранжевото. Така. Момент. Това е за диаманта. Май трябва първо зеленото, да. Нямам идея. Но да, първо ти трябва да избуташ зеленото. Това е ясно, ама как ще стигнем? Може да се качиш тук, нали? Не, чакай сега. Да, ела тук. Ага, добре. Так като асансьорка, нали? Добре, аз отивам директно да взимам диаманта. Давай, бейби. Къде ми отвориш този диамант? Да. Буташ първо това, след това това и това. Давай към това направо. Бутай ги в тази последователност, ляво дясно. Всъщност няма значение в каква последователност ги избуташ. Давай. И като го бутнеш това, идвай и... Давай, бутай го. Идвай директно към изхода. Давай. Тук се прецакахме, аз не мога да се кача по това. Или мога? Не, мисля, че не мога. Почти сигурен съм, че не мога. Давай. Не мога. Трябваше ти да дойдеш тук. Ти трябва само да дойдеш да го избуташ и да се върнеш, ясно. Така е, да. Тръгвай директно към ливавото. Не! Не, окей! Ти как ще избуташ зеленото? Опа! Не става така. Не това. О, бата, то епизод. Стига, бе! Давай към ливалото, бърже. Добре, бе, опитвам се... Не ти заповядваш! Не ти заповядвам! Добре, не съм много умна, мога да се сетя след като за трети път го правя, не мислиш? Не мога да кажа. Тотални... Не мога да кажа. Защо това е толкова бавно, бе? О, май факин год! Абе, не ми казвай дали съм глупав само да не избухна тук, искаш ли? Защото Хирошима и Нагазаки ще ти се сторят като пиратки на Нова година. Не, че имаш нуждата да бъдеш литър. Не, нервим ти се. Нервим ти се, защото си жена. Ти направи тъпата грешка. Ако играех с някой дет имаше патка, той ще ми каже, Преслине, дай да го пускаш още. Ще да кажа, да, братле, прав си. Ще игра вече с Галка и Френдс. О, Stone Cold. Бу! Шо мигаш, а? А, шо не мърда сега? Мале. Ходи за Доймънда. Депресираш ме. Що не говориш, а? А? Да не би с патката да си загуби и гласните струни, а? Мале, реших, че крашна. Аз вече ще говоря. Оф, чакай малко. Не пичу, и това е края на епизода. За вас бяхме Пресофията, трети Венов и Калинка. Добре, напред. Добре, не, стига, не, дай да гледаш така. Става ми много тъжно. Имам чувството, че съм провалил живота ти. Не дай така. Аз те обичам.
Моето сърчице е твое сърчице. Прави си гласните. Прави си живота. Ай, чао. Моля, среден пръст ли им показа? Показа им среден пръст. Направи си така. Уау, някой да направи компилация как показва среден пръст. Направи си така. Всички видяхме. Със сигурност съм го монтирал на Вегас. Аз бях при Сафата 3 дена скоро.